fun. Yeah, say goodbye to life on the run. Welcome to normal child life. What you see is what you get in Darcy's wildlife. Добър ден! Добър ден. Изглежда доста по-голяма отвътре. Това е просто защото отвън изглежда потискащо. Не, че отвътре не е някакво изцяло в сило. А долу какво има? В момента е затворено, но по принцип се правят изложби там. Бях на изложба на плакати тук наскоро. Та, кой отдел искате първо да разгледаме? Айде детския, за да седнем да четем после в другия. Що да не останем в детския пък? Защото ще се разсейваме. А тук защо мирише на цигари? Лазар е посетил преди нас да огледа. Моля? То наистина се вижда димът. Оле! Баси, якото е тука! Аз я моля те, в библиотека сме. Аз какво толкова казах? Баси. Опа! Тук помня, че имаше много смешни сборници с вицове и детски книжки. Искам да ги видя! Искам да ги видя! Има ли къде да се оставим якитата? Там има дивани, просто ще ги сложим зад нас. Нека да видим какво искат да ни кажат руските народни приказки. Оле! Това съм аз! Ето и пък съм аз. Сигурен съм, че си в съвсем същата форма, брат. Остави го да си мечтае. А какво стана с вицовете? Не ги намерих. Нищо. Да отидем при тин секцията. Има як стенопис там. И с главница по пода. И путки по масата. Наистина ли просто ще игнорираме масивния шах по средата на отдела? Да, както и детската площадка зад теб. Нямаме много време, Ели. Каква детска площадка е? Съжалявам, бях твърде фокусиран над... Тук нямаше ли друг детски отдел? Помня го! Ох, той беше толкова уютен и определено по-подреден. Тук е подредено по автори, ама и азбучно. Ама по автори Да, имаше и компютър. видях някаква книга с корица на момиче, което приличаше на мен. Как мога да си я взема? Трябва да си вземеш карта. Струва 5 лева. Ако нямаш, аз мога да ти дам. Имам. Тук има доста списания. На френски! Доста книги за Майнкрафт. И доста книги за Пърси Джаксън, ама само първия том. Много малко работи. И половината не са интересни. Аре тогава в другия отдел. Искате ли първо да потърсим стария отдел за деца? Стана ми интересно. Добре. Не, тук наистина се вижда димът. Гадно мирише. Ели, моля те, излези ни от тук. Знам някой, на който му харесва тая миризма. Стига де, аз не пуша! Бах ти отбраната, брат. Тая рандъмка не влезе ли в забранената зона? Да, и аз забелязах, че е заградено тук. Я и ние да влезем тогава. Да, помня, че тук беше детския отдел преди. Туалетната ли търсите? Да. Какво беше това сега? Не знам, някакво да кажем. Тук не беше ли детския отдел? След като не видяха как излизаме от него. Да, и щях да ти се изсмея за това, че го нарече забранена зона, ама то наистина изглежда забранено. Няма нищо тук. Изглежда малко страшно. Окей. Арда излизаме просто. Направо. Брат, тук наистина е празно. Харесва ми. Защо да не останем? Чакай. Тук пише към читалището.
Това не ми изглежда истинско. Прилича вкъщи, ако някой беше умрял у нас. Стаите изглеждат сякаш се повтарят. Каза се по наказателно право. Ара навън! Тук е затворено. Да, знаехме. Сега излизаме. А сега реклами. Здравейте, приятели! Аз съм Уги и съм тук с реклама на Lidl и на мен. Това са героите ми Лазар, Йони, Ели, Ася и Коста. Реших да ги надраскам на бурз, за да знаят хората, които гледат анимето ми кой как изглежда и да не ми пишат повече. Аз си мислех, че Лазар е си Лаво Яки и че той и Коста са руси. Също по 2-3 думи за всички. Лазар, да. Йони е нещо като дух, който пази Ели. Ели твърди, че е вампир. Ася трябва да е вещица, но ще се тренира. Коста... Да. Не знам, просто Лазар и Коста стоят там. Ох, тате, моли ме гърба. Аз да не съм доктор, какво искаш да направя? Да ме заведеш на такъв. Добре. Докторе, с нами нещо го боли гърба. Пробвали ли сте ацикоморат? Сигулка кур, какво? Ацикоморат е хомеопатична смес в таблетка, която вкарва малки работници в организма ви, които помагат за болки. Спонсорът на днешния епизод е Lidl. Ако искате купон за 20% на намаление на чеснов хляб, абонирайте се за Military Devil Tube. А ако не се абонирате, не само, че няма да получите купон за 20% намаление на чеснов хляб, но и ще ме карат да озвучавам повече реплики на френски. Докторе, с нами нещо го боли гърба. Пробвали ли сте ацикоморат? Ама това как ще помогне на сина ми? Той има нож в гърба. Пробвали ли сте мизопрохобибулкубан? Докторе. Да. Имате ли телефон? Ама защо? Ви пробвали? Да кажа на жена ми, че сина ми умря. Ако имате нужда от погребални услуги, погребална агенция без въздух е насреща. Звънете на 08. Окей, стига сме си губили времето вече, че Коста е ангажиран. Ангажира съм след 4 часа. Споко. Да, ама за 1 час не можеш да четеш като хората. Уау! Този отдел е толкова голям! Компютрите са само за персонал. Сериозно ли? Sur la mus desnoyers, sur les swears de l'orange, sur la puée est passé, et fade, j'écris ton nom, sur les formes scintillantes. Sur les cloches des couleurs, sur la vérité physique, j'écris ton nom. И аз какво? Това, което прочетох, е любимата ми част на поемата Либерте на Пол Елуар, написана е по време на Втората световна. Ася, слушай. Да? Тая книга трябва да я прочетем. Ти нямаш ли да четеш едни други две първо? Едната се казваше Носорогът, докато ми говореше за нея си мислех за Кафка. Да, защото Кафка е абсурдист. И ми се струва, че и тази книга е такава. Просто я видях в един учебник и корицата ми хареса, затова реших да я видя за какво и да реч. Втората помня, че беше с едни мишки на корицата. Сярна Любовта киселина. на Бог е като светлината. Това някаква шега ли трябва да бъде? Когато казваш на някого, че го обичаш, значи, че го огряваш със светлина. Оле, може ли да спрем, хората ни гледат? Така де... Исках да ти покажа тази книга. Една влогърка, която следва ми направи ревю. И става дума май за жена, която се занимава с съпругата си, която се връща от морска експедиция. Съпругата е била в подводница, която се е повредила и е била под вода 6 месеца, нещо такова. И това, което чух за тази книга, и нали ми хареса, беше, че книгата е кратка. Има много описания, доколкото помня, но авторката е доста опитна, затова някак си всичко звучи много естествено. Сякаш има вроден талант да пише. Тая книга как се казва? Забравих.